Здравейте хора, добре дошли в новото видео. В днешното видео ще ви покажа новата колекция Superstars и 6 ми най-нови рядки карти, които доста наскоро ги взех и буквално, не знам, доста голям късмет имам. Нека да започваме. Ако някой се чура, Superstars е новата колекция, не е на Match Attax, на звезди от Шампионска лига. И това е като цяло. Тя е преди няколко седмици излезе и започнах да събирам. Евро 2024 е почти запълнена и започнахме нова колекция. Съвсем скоро идва Match Attax 24-25. Вече го има в Англия и в другите държави. В България все още го няма наличен. Затова нека да започваме с тази колекция да ви показвам. Така, тази колекция, това са и бейс картите, като те се разделят на Common. Мисля, това са бейс картите, после след тях има Common карти. Не съм сигурна колко на брой са, нямат брой. Common картите и да, като цяло те са най-нерядките след бейсовете. Там продължаваме с Uncommon, които са рядки доста. Пак мисля, че са доста по-малко от Common. После имаме отново тук имам Uncommon. Имам и Golden Pixel, които се парат от едни големи кутии и трябва да си вземеш. Продължаваме с Rare картите. Те са доста рядички. Като цяло не знам колко са на брой, но доста малко. После продължаваме с Molten Rare, които са, не знам, около 20, доста малко, много рядки. Не съм сигурна колко имам. Mystic картите, които се парат от малките кутии, които са доста малко. Тук имам още 2 Molten Rare. Така. Тук не виждам някоя интересна. Виждам Mystic Никола Варела. Така, Rare виждаме Leroy Sané и други. Тук продължаваме с PP, Uncommon и другите. Rare, виждам тук Mystic на Мохамед Салах и не виждам като цяло някоя, тук да имам много рядка. Като цяло най-рядките са ми, ето тук ще ви покажа след малко. Те са номерирани. Още една Golden Pixel. Тук има една Molten Rare, доста рядка. Така. Продължаваме с още една Molten Rare. Тук имам само Common. Тук съм сложила, имам Mystic тук. 2 даже. Common и бейсове. Като цяло ето тук са другите карти, които ще ви обяснявам. Тук не виждам също. Ето тук са ми най-рядките карти, както казах. Не виждам тук да има нещо, тъй че просто ще скипна. Molten Rare имаме. Имаме Golden Pixel тук и тук имаме и легенди. Роналдиньо Common, не е рядка. Уейн Руни Common и Зинедин Зидан Rare, което е доста рядичко. Между другото, реарите също са рядки. Mystic тук последната ми. И продължаваме, тук сме последните 2 Common карти. Златан Ибрахимович и Дрогба легенда. И тук са много лимит с картите, които са доста рядки. На мен много ми харесват. Аз имам една номерирана, ще ви я покажа. На нормалните много лимит с карти, ето тук отстрани виждате цвета, е като бял някакъв. На всъщност номерираните са златно. Ще ви ги покажа. Имам на Арда Гюлер, Кварцхелия, Гарначо. Ето ви ги всичките. Гарначо. Виждаме и на Ламин Ямал, младата легенда.
Тук продължаваме с Showpieces. Също много красиви карти. Педри, Одегард, Депай, вижте ги. Продължаваме после с Кевин Де Бруйне, Бруно Фернандес и останалите. Ето ги, Родри имам, Барела, Гюндоган, Мусияла. На тук също последната страница от Showpieces. Липсва ми само един от тук на тази страница. Ето ги, Тони Крос. Виждаме Модрич, въгъла, Серджио Рамос. Така. Тук също е имал Showpieces. Добре, значи и тук сме последните 3 Showpieces. Ди Мария, Имобиле и Симеоне. Тук са матчвинерите, които са много красиви карти. Има матчвинер на Ламин Ямал. И другите са на Хари Кейн, Джак Грилиш и другите. На тук това са ми, може би, Ерлинг Халанд, Джуд Белингъм. Доста са рядки и много ми харесват. Още една карта Серджио Рамос, матчвинер. Продължаваме и с тези отгоре. Кокю и Проус. Но тук продължаваме с Final Boss. Те са като енерджитата. Имам Гонкало Рамос, Джуд Белингъм и Гризман. На следващата страница имаме Суперстарс щитовете, които са най-новите. Имам Ерлинг Халанд, Томас Мюлер и Белингъм. Те са доста рядки. И на тук като цяло колекцията е малка, около 250 карти. Много скоро ще я събера, мисля, че ми остават към 25. И сега благодаря, че сте останали към края на видеото, за да ви покажа за тези, които са останали най-рядките ми номерирани карти. Така, първо ще започна с... тук ще ви оставя да са по-рядки. Ще започна с не толкова рядките, но пак изключително рядки. Имам Ultra Rare, която е след Molten Rare, след Rare и е абсолютно рядка номерирана карта. Мисля, че не съм сигурна колко в света има. 199, ето тук си пише. Номерирана карта. Така, ето я и картата. Ultra Rare си пише на нея, но просто не се вижда много хубаво. Отзад е номерирана 199, аз имам 103-та и е доста рядка. Втората ми такава Ultra Rare е на Мануел Угарте от ПСЖ. Ultra Rare карта, 199 е номерацията, аз имам 105-та. Ето ги. Сега продължаваме и с най-рядките ми карти. Ultra Rare, това е след Super Rare, който е този, аз се обърках, извинявам се. Ultra Rare. Имам на Джон Дюран, които са само 99 в света. Това са Ultra Rare, а те са 199. И имам 39-ка Джон Дюран. Много рядка карта, не знам колко струва, но е доста скъпичка. Изчакайте за най-рядката ми карта. Тези тук са в пликчета, защото са също мега рядки. А именно Ultra Rare Кайл Уокър. Номерацията му е до 99, както виждате. И последната ми най-рядка, т.е. не последната ми, предпоследната ми. Те са 6. Е тази също номерирана от 99. И най-рядката ми от тази колекция, именно No Limits, както ви казах, златно отстрани. За да видите, на нормалните No Limits тук е бяло-синьо, а на номерираните като тази е златно, чисто златно и тя е номерирана отпред. Не се вижда много, но пише 24 от 50. Което е най-рядката ми карта за тази колекция на Юнус Мусах. No Limits. Ето я отзад не е номерирана, отпред е номерацията.
и е златна. Най-добрата карта. Това са ми всичките карти, хора. Благодаря, че останахте до края на видеото. И другата събота отново ще се видим, като качвам и шортове редовно вече. И чао!